Добър вечер, аз съм Гоки, здравейте на всички. За съжаление в събота не можах да излъча втория епизод на Алан Уейк 2 поради технически причини. Вероятно монитора ще ми се скапва и ще трябва да го правиме, но това не мисля, че ще е проблем. Може би известно време ще пропускам някои видеа, но това не знам кога ще бъде, защото за момента работи, но съботата имаше проблем. Така. Днес, неделята, ще успеем да запишем втори епизод на Алан Уейк и вероятно ще го пуснем по-късно вечерта или понеделник сутринта. Хората, които ме познават, знаят, че това не е нещо често срещано да има проблем. Така, нека да започнем с играта, която последния път бяхме в блатото и разследвахме убийството на техният колега, който са го убили по особено жесток начин, като са извадили неговото сърце. И стигнахме сега до града, да видим какво ще стане от тук нататък с играта. Това е втора част, както казах. Супер. За съжаление, филмчето, което започна преди да стигнем в града, го дава пак. То не е много, около една минута е, така че няма да е някакъв сериозен проблем да го гледаме пак, да си припомниме за какво ставаше въпрос. Съм го играл 3 дни и малко е странно. Пъзелите са малко шантави от това, което разбрах. Дори за отваряне на разни куфърчета, сташове и така нататък. Главната детективка, която вече отговаря за случая, вече сме в града. Тук има забрана за завиване наляво. Пият ми по-месечко кафе, това е целтия. Има някакъв малък минимален лак, сега с тия трябва да говориме. Гледаме мапа, къде се намираме. Трябва вече ни... Според мен трябва да ми обнови вече мапа, защото не сме в града. Interview the witness at the dinner. Bright Falls Undiscover Map. За момента няма нищо ново по картата. Къде трябва да отидем, нищо не се чува, не говорят. Те слагат плакати на Deer Fest. Deer Fest, може би нещо за елени става въпрос. Oh dear. Cute. Oh dear dinner. Тук може би има еленско. Аха. Тук може би ще ни открият картата. You must be Sheriff Breaker. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Brinker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Представят се кой е. Радват се, шериф ще радва, че те са тук. Your deputies said you had a couple of witnesses here. Че имат няколко свидетел тук. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm Мисля, че са виновни, но вие ще прецените сама. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Времето е... може би... Look through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Yeah, that's exactly right.
Добре. Нека да влезем вътре. Сигурно малко подозрително, ако извада фенерчето и започвам да оглеждам всичките хора. Така, някакви следи, с кой може да говорим от Take Your. И тук изглежда яко уютничко. Ето какво е това. Може би ще може да си изберем песен. Jukebox is out of order. The pour out and only take. Аз се опитам, че the pour out can only take so much of the same song being played over and over again. I'm as big fan as coconut as the next person, but come on. И сега какво не мога да слушаме? Браво, перфектно. Да си пусна песен. Няма да е този път. Да видим тук какво е. Да обиколиме за свидетели. Няма някакви сейфове, нали? Я само да погледнем на World какво изписва. Last save Thursday 8 часа 42 минути. Да. Empty slot. Menu save за момента не може да правим. Казват по принцип, че май не може да се прави menu save. Но като гледам има опция за това нещо. Ето с тези може да говорим, но преди това ще видя какво има отзад зад рафтовете. Малко е тъмничко. Ползваме фенерчето. Трябва да е някакъв вид склад. Да. Държат метли. Бушоните. Не знаем къде са вече в кафето. Тук има някакви неща пиннати, които не може да ги огледаме. Това е копи, някакви два удивителни. Teamwork makes dream work. Окей. Елена. Тя го... Само се радва. Добре. Нищо, което да ни свърши работа тук. Отваряме вратата, продължаваме нататъка. Може би е задния изход. Ето го мапа. Сега, че ако влезем тук, нямаме тази част от мапа, но предполагам, че като цъкнем тук... Не. Цъкнем този мап. Вече ще ни го открие. Да. Сега сме тук в Bright Falls. Продължаваме нататък. Тия врати са свободни, може да ги отворим. Но първо ще видим какво има тук. Shortcut gate Cauldron Lake given by Bright Falls Deputy. Имаме такъв, обаче ключа, който ни е дал депютито, не става за тук. Тук това е мъжката и женската туалетна. Общо взето на дума туалетната. Може да се огледаме, огледалата са не... според мен нещо има проблем с тях. Направо са направени от играта. Туалетните са изчистени. Явно не много хора ходят до туалетна тук. Така. Тук не може да влеземе, явно тук има нещо интересно. Време е да си поговорим с хората. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the bookers? That's us. I'm Tammy and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing.
We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Дали са буккипърите? Казват да, нещо са видяли, но не искат да питат дали са обвинени или заподозрени нещо от сорта. Тя каза не, просто иска да зададе няколко въпроса. Може би ще изберем Can you tell me what you saw? Because, защото why were you at Cauldron Lake? Първото звучи малко обвинително, затова ще изберем второто. So what did you see in the woods? Какво видяхте в гората? Naked dude came out of the lake. Гол човек излезе от езерото. Crazy, shouting Беше weird като луд. shit at us. He must have been Застреля on по нас. something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind Тунарали. of satanic cult. Ножове Then като we сатанински bolted култ. and called the cops. И те се обадили на полицията. Да. Why do you think it was a cult? Защо мислите, че е било култ? What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. Ножовете, маските не са ли достатъчни? They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Крещели са култа на дървото. And then we found out. The whole thing was terrifying. Всичко беше ужасяващо. Това е всичко. Сега ще ги питам защо са били там на езерото. Може да са се разхождали. Не изглеждат като хора, които биха направили нещо такова според мене. Явка, според тебе, дали да изглеждат хората като хора, които биха направили нещо подобно? И са се и пробвали доли кейчето. What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. Аз съм писател. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Ueyk, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. Пише истории за Нью Йорк, за Алан Уейк и за това е крайм стори. За това е била на езерото. И аз така явка. Я да видим сега. Имаме улики. Кейс. Алекс Кейси, Children. That's not right. Not right, but но къде да ги сложиме? Тия това малко ме изнервя. А къде тогава? Кейсборд. Това е... Cult of the tree. The cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Има някакви способности за... Мале, някакъв медиум ли е, бе, човече? The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the writer fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder.
Търсили They were са, telling the truth. да, там избук. Значи са казали истината. А там малко крие, баси, колко е хитър. Може ли да ги сложим тук? Снимките са. Не. Добре, и сега какво? Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? Където се качихме да го намерихме, което по принцип можеше да го пропуснем. Това е кутията за обяд на Алекс Кейси. Lunchbox. Lunchbox found by FBC Monitoring Station, Cauldron Lake. Who left this? Brad, whose area? Откъде да знам къде да ти го сложа, да не съм детектив? Браво, бе! Това може да е също на някой от тия двете долу. Тук има... Не, това е всичко. Добре. I think you found something. Хе-хе. За да говори за огърлицата, която е намерила. Та ще я подпита, гледай сега как ще се сдуха, като издаде въпроса. Ще видим. So you found something there, right? Само да кажа, че няма как да се рови по-късно, защото сега тия неща, които разрових, това го открихме, ни откриха нов въпрос към това момиче. Иначе нямаше да ни открие, че нямаше повече интеракшени към това. Затова сега ще видим какво ще каже. A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Доказателство трябва да ни я предадеш. Гледай, тя си я държи в... Казах ти... това от тия шантавите знаци. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear friends. Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. Да, я познал някъде. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? Тя я позна. I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. Това е плашещо. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Тук стана нещо. All the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Съжалявам за... Тази си жилка ти каза, съжалявам за това, което се случи с твоето момиченце. Тя каза, какво се е случило с моето момиченце, че се е удавила в езерото. И тя й каза, може би ме бъркате с някой. С прости приказки, накратко казано, това. Едно се познават.
Имам ли оръжие? Exam Nightingale's body. Go to the sheriff station. Значи сега трябва да отидем в полицейското управление на шерифа. All set. My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Кой ще ме Let's заведе? go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Имам лики за Have you култа heard of на... this cult of the tree, Sheriff? Говори си нещо за култа на дървото. If you're in the woods at night, the cult will get you. Просто градска легенда. We're That's not all gonna the find things. out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Те звучат малко като престъпници, които може да са от култа. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Познаеш за сертьорката от Yeah, she's a заведение? bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She Продължаваше even да knew my казва. name. It was all very weird. Знаеш името на дъщеря ми, че е бил отдавен. But it's best not to take it personally. Не го приемай твърдично, нещо е сбъркана. Hey, boss. Бъркана, ама... Тук нещо има сбъркано друго в цялата система. I'd like to take a closer look as soon as possible. Да прегледна колко се може по-бързо. Айде, дай да видим Oh, тяло. this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Have a nice day. Чувствай се като у дома си. Та игра за разследване, не си пада много по такива игри. Ама... Сме е започнали вече. Тук има шкафче с някакви неща. Yep, yep. Just here to pay my ticket. Whenever you're ready to take my money. Има монитор. See, made to kill the Joe, make some more. Happening here, I see. Sir? Not your personal assistant. Not your personal assistant. No, your personal assistant. Reminder. Да го счита сега, може би ще ми трябва за по-късно. Какво има? Батерии май са това. Понечки, май как бих хнал един мъфин. Как ми се яде мъфинче? Явка, тебе ядали ти се мъфинче? Agent? Заклоусна вратата, преди да дойде тука. Обикола навсякъде. Adventure Tour. Това е... телевизора. Какъв то Лилфрен? А това е... Това ли е Алан Уейк? Не. Коскела Brothers Adventure Tour. Я влад тура. Из гората. Някакви... Труд ми се клоуни. I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Yanko. Many local attractions have recently become fenced off by the government. And that's why, at Koskela Brothers Adventure Tours, we say, fuck the government. We have both. Браво. Oh, wow. You think of everything. And Много добре. we'll take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Изкуствени риби. Watching at majestic Mirror Peak. Ей, пилета. То всичко това е ужасно. A tour of a lifetime is just Дали бих дал пари за тия да ме разведат където и да било. to get a 9% discount on this
Limited edition Oh Dear Diner coffee thermos. 10 минути. Си изпуснах си водата. Лоша работа. Това не носи. Това е лош късмет. Така. Тук нещо друго, освен тия колони, тук влизаме пак при другите. Тук това е, добре. Петрупа, тук ни е главната мисия. Как влезна тая? Туалетна хартия, архиви някакви. Да видим тук какво става. Има шкафче. The investigation is being taken over by the federal agents. Sheriff Breaker wants us to cooperate fully. Aye, ma'am. I'm being serious, Nelson. Трябва обяснява, че с разследването е вече от опеката на федералните. Бутон стола ли? Бати. I don't know about you folks, but I don't care for all these gruesome murders and whatnot right here in our wholesome little town. О, нещо недоволство. It's not what I signed up for. This line of work is not for the faint of heart. Faint of... Oh. Какво? Тук мога да интерактна с него по-добър. Какво е това? Нищо написано, това са само някакви цапати. Сега си побута всичко, не мога, това е вратата. Are we done with all this official business yet? I have a breakfast bagel waiting for me. Добре. В мазето ли е тая морга, бе, човек? Го проверим, това е... Вероятно това за уликите. Тук трябва да има яко улики. Брат. Охо, гледай какви работи колко има тук. Това са патрони. Пери. Още... Какво ще това? Къде са ни нещата? Не тук. Пулс, не. Добре. Има някакви картички. Журналчета. I need something to cut this. Култ, някакъв. Тук. Няма да стане. Тук ще ни трябват клещи, за да прережеме. Ще има толкова някакви работи. Врата какво е? Key to the shortcut gate, Cauldron Lake, given by the... Това казва за да се ключа, ама то ключ не ни върши работа. Това врата към къде води? Не мога директно на тази карта, аз се намирам. Къде съм, защото не ми дава поинт. Това може да го гледаме пак. Не, благодаря. Това беше страшната пътия. Къде е шериф стейшъна? Аз съм тук. Има разни неща. Conversation now. New choice. Има шкафче отворено. Интересно. Има тук някакви работи, дето... интересно нататък. Това са... какво става с тия батерии, бе? Сигурно са за фенерчето. Няма случай да ако му свършат батериите. Training courses. Някакви неща. Някаква чанта може ли да отворим? Не.
Ей, полицайката е та, някаква яка мацка, я. Охо. Началник, коя си ти? И това е заключено. Много заключени врати. Какво става тук? Това цяло подземие, бе, човече. Това не е нещо малко. Доста голямо е. Окей, лека погледнем нашия пациент. Показа. Нова снимка. Нова лика. Не можем. Тъмно. Яко тъмно е тук. Мислих този епизод да го пусна на... не на плюс 18, обаче сега като ни дадат трупа тук, просто няма как да не е плюс 18. Някаква изродия. 100%. Няма да го видим. Ето му сърцето. Паси краката. What was the cause of death? Това What other беше clues can the body give me? причината за смъртта. Какви улики имаме? Първото улика There's е... writing on here. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. Бил е влачен в It doesn't add up. дата, след като е починал. This looks like text. И работи A изглежда... tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Изглеждаш като татуировки, като текст. Defensive wounds. He put up a fight. Рана от защита се, едно се защитавал се при борбата. Aha. They did leave something inside his chest. Нещо са направили това. Е, сега просто виж, то ми го дава, че трябва да отворя там да... Сега тая да помисли над уликите, да получи някакви видения. И... Weapon upgrade. Имам два weapon upgrade, ама това не знам как се пуска. А добре, че имам директно. Директно над нещата. Time to see what Nightingale's body can tell us. Да видим какво може да ни каже тялото. Anything to learn from the body. Нещо, което... Нещо за да научим... Ай, тук дали има снимки, Рана. Причина за смъртта. Вадене на сърце. Нещо изглежда, че е пъхнато вътре. Брус дефенсив. Рана, която показва, че той се е защитавал. Изглежда, че се е бил преди да са му извели сърцето. Някакъв текст. За татуировка на тялото му. Къде е да те сложа? Букучак. Продуците глезени показват, че е бил във водата доста време. Think saga. Това не знам къде да ги слагаме тия, така като почне. Не може ли просто да ми ги сложиш? Браво, бе! Anything learned from the body. Добре. Има ритуал, тук.
Тези, които са го убили, са го нарисували, написали нещо на сърцето, но не може да бъде разчетено. Anything learned from the body? То може би... Chest wound is cause of death, but the corpse is bloated, waterlogged. Раната на гърдите му е причинила смъртта. Това е било после явка, след като той... Ама той е бил във водата. Бил във водата преди това, преди да го убият доста време явно. Защото нали изляза от езерото. И затова са му се подули краката. А тия другите работи вече са... There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Definitely има нещо в гърдите му. Cause of bloating unknown. Strange tattoo on the skin and hurt. Something was inserted into the chest cavity. Tattoos on the body and heart. How did the killer have time? Doesn't make sense. Как въобще убиецът има време да му изгравират тези неща на сърцето? Може би не е убиец, а тъмната сила. Добре. Сега да видим какво ще извади вътре от това. А това определено не е... Under 18 years old. Някаква карта или това е дневник? Какво извади? Същата страница, която намерихме във През. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Намерили ли си други такива страници на него и свършите свързани с случая? Писател, science fiction, който пише историята им на двата федерални агента. Тоест Алан Уейк. Какво стана с тоя? Шериф? Шериф? Мамо! Ами, бати, нищо! Той спомена, че той е човек без сърце, но може да стане. Това 100% това не е истина. А това си го представя 100%, това не мога да е истина. Пистолета бул. Той минал от другата страна на това. He's coming. No weapon. The page set to get into the light. Как се вади шибаното оръжие? Как се вади? Майка му да ела! Май скарах си къл. Майко, бах ти извръщината. Чай сега как се вади оръжието. Това го скипваме.
safe house will restore some of your health if you leave or attack from safe haven while in the combat. It will become temporarily unavailable. Под лампата, няма лампа, брат. Нещо намерихме тук, няма фенер, няма лампа, нищо се не вижда. Can't be opened on this side. My gun's out in the hall. Gotta get it back. А къде? Какво трябва да направя тук, бе? Изручтини. I need to get into the light. И сега какво? He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Gotta move. Now. Къде е пистолета? Майко! Vanished. Това е бати изрущината. Та игра не е за нормални хора, определено. Първият трофей. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Не мога да клипна оръжието. Добре, нищо, сложили сме го на бързия слот. Я да видим сега какво друго мога да сложим. Това трябва да е quick slot on the right. Това трябва да са батерии за енерчето, слагаме и отгоре, патрони. Те си зареждат автоматично, това не знам какво трябва да е. Някакво сърчице. Да огледаме тук какво може да влезем и какво мога да ползваме. Страниците я видяхме. Ето е. Вземем си върточка. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Saga was back at Cauldron Lake. He was there too. Nightingale was, but wasn't a taken, a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job. He'd be inside, waiting for her. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head.
The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. Това може ли да го риднем? Room was messed like a bomb had to go off. I flick the switch, it goes click. Lower me the clicker. Lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, which... Get out of my house, Nightingale shouted. Wave of the terror crashed through the saga head. Awful true, Nightingale had no hurt. Yes, but there was killing a monster. As I was back to cover. Значи... Бек е върнала на езерото. Той беше също там. Nightingale. Беше, но не беше. Taken creature of darkness, he was beyond her reach. Той бил недостижим от нея, or some other strange reality, the dark place, merged with ours, this place and the dark place. A trap through over the top, showing everything beneath it, blood of the darkness, talking into everything, spoiling it, rooting it. The page called this area an overlap. Saga had to burst Nightingales into the overlap. Значи трябва да го вкара в страниците ли, в finding a way in would be difficult, но да намери начин да го направи ще бъде трудно. Трябва прецизни стъпки, ритуал и тя ще научи как тя се казва сага. Stop the monster, her job before he killed again. Could be inside waiting for her. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Hello. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Overlap трябва да е и историите, които той ги разказа. Трябва само да ги вкараме в него, да допишеме нещо, все едно го убиваме или... Аз така го разбирам. Yeah. According to the page, it sound like Nightingale went back to the Cauldron Lake and he is taken. Той се върна обратно в езерото. Той е отвлечен, ама е написано в кавички, което нещо не се връзва. Има допълнителни... We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Група от убийци. Не само един убиец. Follow you into the dark. Това е, може би, песничката, която не можехме да пуснем на джубокса в заведението. My way back home. Между другото не е лоша. Но няма да я слушаме повече. Adventure Tour. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. Това прави някакъв смисъл след като станаха тия неща.
Помним си го, така че не е нужда да го гледаме за момента. Други улики няма. Тук ще задавам въпроси на полицая, нашия колега. Но преди това искам да прегледам какво друго ни е unlockнало тук. Какво може да вземем, да ползваме. Това е цялото, дето е било тук. Аптечка задължително, като няма нищо в нея. Това е стаята, като мисля, че излизахме. No. No, no, no. Както казва мистер Бин. No, no, no. It's time to ask the question. We are attacked by dead men. What happened to the sheriff? Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. И просто изчезнаше. Sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. Да. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Той каза, че питай го какво според тебе се случи. Той каза, че може да отдадеме това на вулканичния газ, който излиза от вулкана, но това би било някаква глупост. Очевидно беше нещо свръхестествено, което се случи тук. Is this the work of cult? Let's go back to Alan Uейк. Ще го зададем дали това. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. Добре, let's go back to the Cauldron The page Lake. places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. Трябва да отидем там преди някой да е наранен. Track Nightingale's Cauldron Lake. Вратата е отворена сега. Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Ай, да, готината пазачка ли от... Пръснали се и черпюхата. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. Няма да мога да минем с този ключ. Да пробвам все пак. Не. Monsters aren't real and what do you mean the sheriff disappeared? Like poof? He's gone like magic? Magic's not real. Мокни бе. Пак. Нещо. Шериф е изчезнал като с магия. Ти да беше ти там, ще напълниш гащите. Hello, Sheriff. Sheriff 2. Hey, how you doing? My client. It's not very good, if you ask me. Let me speak to them or not? Just a moment, man. Тук не сме идвали. Тук той е... Той иска да излезе, защото усеща нещо се е било случило долу. Определено е... Почувства нещо наистина. Ето тук. Ето тук има една бележчица. Пише...
What? I know one of you is stealing. Това, тук за туалетната хартия. Това червено с червените пък какво пише? What kind of our accounts toilet paper rolls sounds like you have got too much. Господи, това са тъпоти. Ние се интересуваме кой е убиецът и какво става с Nightingale. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Трябва му подкрепление на езерото, трябва да се върнем. Деня колата. The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Има нещо. Mercado won't roll over on the issues. Ето ни е колата. Rinse and repeat. Clock out, get a beer. Or maybe 3. Аз ли ще карам? I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Ueyk. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Ueyk. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Ueyk back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Ueyk's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? Definitely. His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Она е шубето. Тази готина невяста. Готинка е. Никой не може да го отрече. Return to the heart. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. Да започнем от там, където Nightingale е бил убит. Да видим имаме ли Empty Slot. Не. Returning. Save 2 minutes ago. Да бе, знам. Ще го едитнем после, това не е проблем. Saved 17 minutes ago, saved 2 minutes ago. Обаче тук не може да си правиме сейфове и защо така? Не, значение. Great.
This area is supposed to be closed to the public. Да, ама тази не мисля, че това може да е нещо лошо. Лошо. Били сме. Да отиваме надолу в езерото, да не бавим. Да си лични глупости. Where's the map? Аха, тук имаме Television Vision. Добре, това го... Може би ако изслушаме песента, има нещо, което трябва да знаем. Weapon Upgrade. Как по дяволи да направим този upgrade? Again and again. Hold 18. Имаме 2. Колко съм зле? То трябва да има 18 такива лични, ние имаме само 2. Няма как да стане. Here's where here. Айде надолу. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. Човека, който е написал това нещо, или той стои за това нещо, или просто знае какво ще се случи. Тя трябва да разбере точно какво става. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves? Как си ходи все едно, то въобще дебелака не е станал, въобще не и пука. Аз ако бех тук, ще да дръпна с 300, въобще повече нямаше да стъпвам в това село град ли, какво е това нещо. Въобще нямаше да стъпвам. Ето ги тия сигурно правят антени. Are you authorized to be here? Разрешено ли ти е? Преди да го питам, искам да видя тук какво има. Това е кутийката, която се качих миналия път. Сега имаме време, имаме възможност да огледаме какво има тук. Ето тук има някаква хартийка, като пише Clear Signs of Tampering. Signal was routed into the transmitter that is not one of ours. I have fixed so any alerts will come our way. But this definitely concerning. I will make report of the investigation depth. Насочване на сигнала. Някакви други сигнали са получили. Hello, Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business, fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? What is this machine? What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. Те харесвам. The Federal Bureau of Control. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't know right through a garbage can. Той работи за федералните, само че се остава въпрос за вулканичната активност и не може да каже нищо повече за това какъв е точно. С какво точно се занимават. Но може да каже, че нищо не знае за убийството, което тя го спомена. И сега ще пита той за дали знае за убийството. My mother made this sweater. За пуловера става въпрос. Нещо беше питал, ама не го разбрах.
Това за повера баш не ме интересува, затова ще го питаме за About the How did Murder. you hear about the murder, Ilmo? Къде разбра за Do you know убийството? anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. Той привиква към този тура, дето да обиколи с мечките и тия работи, дето тия двамата лиглювците беха на видеоклип. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. А, не знам. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Ulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. That's all for now. Кой го вълнува за пулавъра и за майка ти, къде е била и откъде са ти баба ти, дядо ти и така нататък. Според мен това е безмислено. Let's get to the murder side, Casey. Нищо не знаят тия. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Our crime scene's drowning. You can use to active Saga's flashlight. Oh. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. И пак ли те обикаляме да търсиме разни неща? Добре. Ние сме тук. Може би да, трябва да говорим с шерифа и да обиколим уликите, които бяха наблизо. Тук има два въпросителни вътре в къщата, които трябва да ги проверим и тях. Добре, че има разни хинтове. Това, което е изрисувано, е това, което ние го намерихме като значка, брошка или каквото е там в коли. Кое? Очевидно, брат. Джаб. Следи от босия човек. Той все едно се телепортирал точно тук и от тук нататък е тръгнал към езерото. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. Видим в къщата какво има, ама тук не мога да влезем, трябва да минем от другата страна. Да видим все пак какво ще каже колегата. Това, колега. We find Nightingale, then what about all this usual stuff? After we find Nightingale, what then? Го намерим какво ще I've never направим. arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Добре, какво ще го направим като го намерим? До сега не съм арестувал чудовища. What about this ritual stuff? Monsters? Overlaps? Rituals? What the fuck, man? What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their
twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around. Learn what this ritual is. There are 2 question marks in the house. We have to check them. Преди да отидем да проследим. А то тук е задънено ли бе? Тук е за изкачване нагоре. Пикник area. Добре. Явно от тук дали ще може да заобиколим. Има някаква вероятност. Да. Това какво е? Нещо интригуващо тук не. Не видим кога първи question mark трябва да е тук веднага в дясното. Ето тук. End written. Monday. 9:30. Разни животни са минавали там през красите, че те са намерили следи, но те са били компрометирани. Имало ловци. Трябва да ги наблюдават и разни такива работи. Нищо свързано с случая, което може да ни помогне. А тук в... А не, това даже не е question mark. Това трябва да е някъде ето тук. А май не беше така предния път. Добре, че мога да извадим пистолет, защото това е аптечка. Как се... с квадрат се презарежда. Топ. Това е захилване. Браво бе, учил съм ги бе, момче. Я да видим тук нещо. Нищо за момента. Да видим какво има тук. Имаме повей покер. Тейкъв шот. И нищо повече. Сега отиваме. Не виждам нещо, което може да ни посвърши работа. Врата е заключена. Заключена. И сега отиваме в правилната посока. Ние не влязохме от тука. Ние да ми въпросителния да е точно на местото. Значи бих казал, че ето тук. Да. Обаче тук няма нищо. Че има въпросителни. Нещо да има пуцане да стреляме. Ако стрелям по него дали ще... Не.
It's not that good. She's 14, Casey. Okay, so what'll I get her? Get her a book. Something weird and dark. Maybe that'll get her back into reading. Еми тук нищо друго не можахме да намерим, освен че вратата е заключена. И сега... Според мен трябва да продължиме. Да видим къде да продължим, на къде отивахме. Много се обърках. Не, но там бе. Върни се. Мале как ме побиха тръпки, човек. Къде беше при шерифа, там дето се върнем. До тук да. Нали така? А не. Отидох аз бе, човече. А що отидох чак там? О. Грешен път, ето там трябва да отида отзад. Да, ето тук трябваше да мина. После надолу по пътеката. Трябва ли да говоря с полицая? Maybe I should call David. See how Logan's doing. They're fine. Имаме ли лоуд? 15 minutes ago. Добре, за съжаление това вече е краят на втора част. Следващия път ще продължим да видим какво ще се случи с историята на Алан Уейк и шерифката ли ще намери Найтингейл в езерото. Това беше от мен всичко. Аз съм Гоки. Ако сте харесали видеото, цъкнете палче нагоре. Ако не сте го харесали, цъкнете палче надолу. Ако харесвате игрите, които играя, как ги играя, абонирайте за страницата, за да получавате нови видеа и така нататък. Чао от мен!